Първо бих искал да започна с една благодарност за това, че дойдохте на тези разговори. Знам, че вече имате заявена позиция от началото на седмицата за подкрепа, но фактът, че сте тук, все пак означава, че има възможност за диалог, има възможност за разговор. Както заявих от самото начало, когато поемах мандата за съставяне на правителство, основната ми цел ще бъде като гражданин, с гражданската си позиция, да търся диалог между партиите, тъй като радикализацията на разговора стигна една крайна степен, която го прави непродуктивен. Видимо е, че всяка една от партиите, търсейки защита на конкретните интереси на своите гласоподаватели, стига до едни конфронтационни нива, които не позволяват да се продължи напред. Надявам се да намерим някакъв начин това напрежение да бъде намалено, да се премине в един режим на диалог и по възможност да се търсят общи интереси и допирни точки, за да може да се продължи напред. Благодаря ви, че сте тук. Изразявали сме вече многократно своята позиция политическа. Тук сме от уважение към вас, за да ви кажем кратко три изречения. Приемете нашето уважение като личност и като професионалист. Ние няма да подкрепим правителство, оглавявано от вас като кандидат за министър-председател, тъй като това за нас е правителство на ГЕРБ. Ние имаме дългогодишни отношения с партия ГЕРБ. Те не са конюнктурни, не са от вчера. В продължение на години ние имаме своите спорове и противоречия по начина на управление на страната, по модела на управление. Тази наша позиция остава непроменена. Така че това е нашето отношение към вашата оферта. Една от основните причини за този нарушен диалог е именно дългогодишната история. Опита ми тук, влизайки в тази роля на в някаква степен, дори ако искате на медиатор, е именно тези дългогодишни отношения да бъдат поне частично закърбени, защото според мен ситуацията, в която се намира страната, е силно обезпокоителна. И то обезпокоително от гледна точка на това, че сами мисля, че всички съзнават, че ние пред нови предсрочни парламентарни избори няма да доведат до нищо добро. Напротив, ще задълбочат кризата, която от всякакво естество, което неминуемо ще рефлектира върху абсолютно всички слоя на обществото, включително и върху тези, които са най-слабо защитени. Първия мандат, аз макар отново да подчертавам, че съм в позицията си на граждани тук, първия мандат беше взет от ГЕРБ, тъй като тя е най-голямата политическа сила. Аз смятам, че вероятността да се реализира втори или трети мандат ще бъде значително по-ниска, отколкото първи мандат. Това беше причината да се ангажирам. Все пак бих си позволил да кажа няколко неща за приоритети, които ще имам в този, които ще преследвам в търсене на един консенсус, защото мисля, че част от нещата, които ще спомена сега, са по-скоро приети от и са в основата на вижданията на повечето от партиите. Първото това е планът за възстановяване и устойчивост, който в момента, ако нямаме парламент, ще бъде блокиран поради законодателни причини. Това означава България да изгуби значителни средства и да стане още по-бедна, отколкото е в момента. Втората цел ще бъде това петно, което беше сложено с отделянето ни в отделна група за Шенген и забавянето ни да бъде премахнато. Мисля, че това е необходимо дори от чисто психологически аспект за достоинството на българите. Третата точка, това е еврозоната. Ние не можем да имаме колебания по този път, макар че има различни аргументи в една и друга посока и да чуваме все повече аргументи против. Ние принадлежим към едно семейство и трябва ясно да заявим, че продължаваме в тази посока. Абсолютно твърдо заставам за всички реформи, които са свързани с прозрачност, антикорупционни практики, както и реформи в правораздавателната система. И за да не продължавам твърде дълго, ще спомена само, че в тези времена на несигурност, мисля, че България има нужда от малко стабилност, поне за известен период. Има нужда да спре да, буквално казано, кърви в финансов аспект и начин на това да се случи да има работещо правителство, а не нови избори. Надявам се за тези основни ценности и идеи да все пак да мога да намеря някаква подкрепа, защото това е единствения начин да се намали високото ниво на тревожност и обедняване на българите, да се стабилизира като цяло държавата, за да може да се продължи напред. Уважаваме вашата амбиция. Отново казвам, че ние няма да подкрепим този мандат.
Има възможности за втория и за третия. Споделяме напълно, че България има нужда от стабилност, от работещ парламент и редовен кабинет. Пожелаваме ви в следващите разговори да срещнете вероятно по-друго разбиране. Благодаря ви за тази среща. Да. 6, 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